Да. Няма да връщаме камерата. Върнахме ти. Почва. Какво бе? Какво? Дай ми дай. Няма никой. Айде бе. Хей. Не. 23, 6, 9. Лайф. Ако е... Ето. Няма да стане. Това поне малка муха. Стана. Стана ли? Почти. Не. Хора, кажете ми този който справя. Едно. 4, така. Да. Какво? Стана ли? Не, да стана, чакай. Това е страшно. Как можем да излеземе навънка? Не да приличен? Да. Бързо, остани, бързо. Добре, как можем да излеземе навън? През вратата. Каква врата е да кажем? Влизаш надолу. Къде? Не видя врата. Къде? Къде? Покажи. Влизаш надолу. Къде долу? Долу къде? По стълбите ходи, вижда ли има стълб. Къде има стълб? Ударих с стената. Пак се ударих. Къде има стълб? Да не наприхай тайна стая за излизане. Да не наприхай тайна стая за излизане. Да къде вървим гардероб? Да не се отваря. Къде може да бъде тайна стая? Майче, в тази игра няма нещо страшно. Може би. А само да гледаш. Ще видиш как ще има страшно. Ага. Може цял ден да няма да седи. Той ще седи на въчета на идето небо. Не, вземи плимо. Вземи. Може под леглото. Под леглото. Не пробва вече под леглото. Не. Не, пробва гардероба, ба. Пробва гардероба, не под леглото. Има бележка. Ето. Опише. Ще добре ти дам на български. Това е на английски. Здрасти. Ако искате да намерите входна врата, опитайте се да намерите. Как трябва? Не знам, само това пиша. What? Ето, папа. Иванке!
Виж, тя всичко за... Може би има ключ. Има и още има. Това е кухнята. No, давай вземи аз. Чакай да търсим ключ. Да, Хашка, моля те. Моля те. Моля те, бе. Пише тук нещо. Пише. Отвойте се. Дай да прочетам. Нямаме чипс. Остав. Абе, захай, бе. Ма чипс нямаме. Здрасти. Искаш да ти дам ключ ли търсите? Ако търсите ключ, може да го намерите в тайната стая. Ако я намерите, ще бъдете свободни и повече няма да се налага да влизате в тази стая. В тази стая може да влезете на всички други, които са по-безопасни, отколкото тази стая. Ето тук. Сега надолу. Лиза! Брата! Така. Лиза, брат. Лиза от стаята. Как? Тате! Как? Как мога да се крия? И къде? Без искам. Тук да ще да види. Виждам. От тук. Брат, тая Лиза, бе. Няма къде да се крия. Дай, не е страшно. Ето. Какво пише? Може да клякаш. Да, мога, ама пак ще ме види. Ако вземеш тази китара. Дай да видиш как може да вземеш. Как бе? То не може да вземеш. Няма, чакай, това не бъде. Не мога да взема. Дай малко да си взема, аз не си взема. Иванка да всичко. Дебеланката всичко ще там. Това беше всичко от нас, хора. Чао, ще направим част 2.